Здравейте, хора! Днес ще снимаме как играем Fortnite криеница в къщата на Кевин. Нека да започваме. Абонирайте се за канала, ставете лайк. Извинете, че няма да се вижда хубаво, искам да видя, записвам. Ами добре, хора, записваме. И да започваме с играта! Ще играем Fortnite, да знаете, не съм толкова добър, голям нуб съм и нищо не мога да играя. Само ма бива в криеница, победих съм 2 пъти. Един път бях патка и се заврях в ъгъла, без да искам, станах човек и пак те ме откриха. Другия път бях патка зад цветя и пак никой не ме намери. Но не записвах. Това е лошото, записвах съвсем малко. Това е лошото. Така, хора, абонирайте се за канала, ставете лайк. И да знаете, Монката ще си прави канал, аз ще му помогна. Ще прави видеа на Майнкрафт, да други игри, да всичко, което се сечете. Така, започваме. Те са свършили. Супер. Аз се крия, аз виждам. Ето аз се крия, аз даже виждам. Така, хора, аз загрявам. Аз съм... Опа, аз търся! Хора, аз търся! Аз търся! Аз търся! Няма да започна да... Така. Няма да започна да се крия. И не, хора! Аз сте съм никакъв добър по паркур. О! Я схванат! Не! Паднах. Ето го, моя приятел. Пинокио. Ето го, моя приятел. Гошко дългия морков. Гошко дългия морков. Ето го. Паднах. Аре, сега го минавам на спринт. Сега го минавам на спринт. Гледайте, оп. Така. Оп, паднаха ми, добре. Почваме. Вижте телевизора. Нищо не се вижда. Аре, започваме. Някой се движи вече, всички ги чувам. Влизам в къщата. Някой е в къщата. Някой има движение в къщата. Някой свири. Така, качвам се на втория етаж. Тази чашка. Тази. Чувам някой. Кой е тук? Поъглите. Никой. Те едва ли са толкова сумни да се скрият по ъгъла. Над тавана чувам свиркване. Къде е човека, дето свири? Да не е зад този барбарон, не. Никой не мога да намеря за сега. То те ги намират. Тук никой го няма. Нямам чувство, че в мазята мизята ще има някой. О, чух тя, кой е тук, са е скрил. О, чувам го, бяга. Тук се движи в ъгъла. Чувам го отгоре. Чувам го навън. Чувам го, тук се разхожда някъде. Тук се разхождат. Навън се чакайте, че тук ме сърби. Къде? Къде видяхте? В растите, не. Тоз къде ходи? О! Видя го! Бързо! Къде? Излезе навън.
Ключ. Тук 100%. Трябва да има някой. О! Вижте. Без станция. Ко стана? Ко стана, бе? Хора, ко стана? Вижте, този куб е много як. Вижте, да правя. О! Сега ще го разбъркам. Чакай, сега аз не знам как се нарежда. Така. То ма изкара от играта. Защото те ме харесва явно. Чакайте. Ще. Чакай. Оп! Почти! Не! Вижте, чакай. Ако мога да ги слея, двете ще се нареди. Не може. Чакайте. Ще успея. Успявам. Не стана. Не става. Никакви начини не става. Така. Не го да решам. Така, кой мод да играем? Айде, ето, Майнкрафт. Видях нещо! Протхънт в магазин. Така се чува някакъв този странен звук. Чакайте, какво има тука? Джак Спарау! Или какво беше там? Колко е грозен! Да, наистина, не ми харесва. Харесва ли? Остап кита! Видяхте ли? Така. Протхънт, аз съм с злата пушка. Така. Сега влизам. Само чак да мера хода, че съм много тъпина, знам откъде се влиза. Тука. Какво има тука? Аз тук не мога да стрелям. Така. Отидох някъде другаде си. Това магазин е много голям. Как да намеря някой? Та патка в кофата. Та патка! Патко! Чакай да проверя Киневич. Не! Заседа в Кинефа. Добре. Добре. И
Ето паток. Тос. Брат, тук има 88 патки, виж! 88 паткани. Статуетки. Патка. Патката! Как да оцеля? Паче. Патко. Опит! Залагай, бе! Коя от тея статуетки ще се откаже някой? Ето. Намерих един. Аз съм на трето. Убил съм един. Мале, супер. Нас, моля, криеш! Моля ви. Криеш съм! Нещо не мога да се движа. Смятам да се крия в патките. Най-доброто място. Yes. При патоците! Кой паток? Не, статуетките. О! Чакайте. Извади пушката. По патките за да стреля. Как те ме намерят, не знам. Намерих един. С всички. Не! Как точно беше стрелни, бе? Пу! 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 Никой няма припадките. Чуем звук, всичко стана тъмно. О, чух някой! Опет! Ада залагай! Yes! Пак убих един. Ето с по-уби. Ето дет ми е мишката ме уби. Хора, ето дет там ми беше мишката ме уби. Пушкала! Аз съм пушкалар! Пачо! Етос, мой
изгръмнах мозъка и то спогръмнах мозъка. Аз ще си купа нещо. Сега ще си купа нещо. Някакъв се разговори в сървъра. Сега ще си купа нещичко. Влизай. 100 един е статуетка. Един е статуетка. Е. Убит. О. Така. Тук чувам някой да ходи. О. Ой, то спа тук зад кофата. Как не е патока зад кофта? Ами кой да каже, че е тук някой се е качил. То ма следва ми открадне кила, аз знам. Отваря. Е! То няма на къде да ходим. Така. Никой няма. Никой. Да, брат. Тук има 1 милион и 800 предмета. Как да намеря? Някой си. Някой да се качил на този грозник. От тук е мега добро място се крие. О, не. Някой ще прави в шахтата. Аз съм снайперист. Някой в буса. Тук ме бъгва, така че тук. Чух някой в шахтата. А! Кой би са изтра? Кой си е? Ай, стига си сра, бе. Никой. Някой намерил ли е някой? То на първо място е... Никой не намерихме. Yes. Криеш любимата ми стая. Ще взема патка.
тук има пътки, там има пътка, искате ли как ще през тази пътка ще вляза, видите? Пътка. Дай една малка пътка, Давай. Взимай, отивай в ъгъла, чичай, къде е ония грузник? Тук пред другия пачо. Така. Хора, извинете, че мълчах толкова с това време, но тук седя и си викам тук имаше хора и ме убиха. Най-хубавото нещо, и ме убиха след толкова много време. Мари паток. Нека да започваме. Тук чувам първия човек. Дето е стопро в лизера. Не, той не е тук, той не е тук. Той е тук някъде. О, ето го! Мале, лека. Залагай. Аз съм просто майстор Джексън, тук всички ги откривам и ги убивам. Тук всички ги пръскам и ги убивам. Паток след паток. Бързо в шахтата. Давайте. Така. Тук съм сейф.
при бананите. Дигнах левел, хора! Дигаме левели! Е, тука ме откриха и при то съсед. Чакай. Някой ще пръгне навън, ето с паток е навън. Не. Ох, чух. Тук някой също. Някой е тук. Какво правиш? Шефе! Ко става, шефе? Шефе, ко става? Нещо? Оня пак зве! Ало! Шефа легна на Нанка и така. Аз съм търсещ късмет. Бабабу! Пак ли съм стоса, тигрок? Влиза, Баце Сандев! Баце Сандев! Ко беше той нещо, бе? Целен. Убит. Каква тази малка дъвка е, брат? Някаква малка дъвка ми избяга. Значи един аз го убих. Един падна на земята. Ко вика то го пак? Той дъвката ли е? Това дъвката ли е? Се скрили ей тука, бе! Сколко на дъвката! Тук са открили. Тук стреля като от. Кой се осра? Аз стига сра, бе. Шпатка гъна. Да. Патка или какво си умираш?
să ти кажа новина. Nu mă să кача. Стига е! Свърши. Ами, аз убих един. Един умря, аз убих един. Бро. Как си намерили два, уре? Как? Последни 3 игри за късмети и спираме. Скрия се. Сега ще видят откъде изгря. Уня, къде е намерил тая малка дъвка? Тук при статуетките. Той ли е дъвката? Ето е дъвката. Аз тук ако се завърши в някакъв ъгъл съм невъзможен. И затова ще се кача най-горе. Искам да се кача. Не мога. Затова ще вляза тук. Как ще му намеря някой, не знам. То тук самите не могат да се поберат. Даже в кашона. Не мога в кашона. Пан, харе, готов сме. Помощ. Помощ. Може ли тук да стана патка? Може да стана патка? Може да стана патка. Добре. Спасен съм. Патката. Пак е хубаво нещо. Така. Стана малка дъвка. Тук са в момента обикалят. Стана тъмно, нищо не виждам. Някой се касуи. Как ще наберат една малка патка? Моля се. Как ще намерят малка патка в ъгъла? Как ще се сечиш, че има патка в ъгъла, бе? Къв си че за да разбереш, че има някаква патка в ъгъла? То стек с вода. Някой в патките. Патката. Малката патка. Видях малката патка. Малката патка! Къде изчезна малката патка? Къде изчезна малката патка? Малкия паток! Не! Стига, бе. Пак се заклещи в кидефа, нямам думи. От кидефа, значи от кидефа скок. Пак се загубих в кидефа. Моля ти се, Господе, дай да се скрие един път, никой да не ме намери. Той на първо място открил 6 човека. Сигурно един от тях съм аз. 100%. Още 2 игри и свършвам. Това ще стане. Още 2 игри и свършвам.
много време играя, аз правя прекалено дълги клипове вече. Криеш съм! Това е хубавото. Че ще се крия този път. Вземам една дъвка. И... Не, ще взема патка и ще се скрия в туалет. Да, ще взема дъвка и ще се скрия някъде в туалетите. Или някъде другаде. Защото дъвката, как ще оцелиш дъвка? Аз може да бягам. Как ще ме оцелят, не знам. Ще почваме ли някоя година? Вижте ми яката чанта на Star Wars. Цак, цак, сам за модел. Цак, цак, цак. Вижте, вижте. Цак, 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 цак. Аз съм до патоците и никога няма да започнем. Аз така ще игра. Или не както играеше Дания. Той как играеш, чакай. Как играеш? Ще игра. Сега ще ги победя. Сега палади, чакай, къде ми микрофона? Къде бе? Къде този микрофон? Той изложен грешно. Така са играй. Микрофона. Ало, ало. Микрофона греши, не така са. Така и греши, така правилно. Чакай микрофона. Микрофона. Така ще играем, а не в ухото ми бе. Микрофон. Ало, ало, ало. Чакай, че изкарчи слушалките. Пак ме изгодиха, пак ти иска да играят с мене. Пейо, пай. Ами... Последна игра на някакъв тимут. Последно. Вижте го този. Този двигател ще ми го слагате тука. И тука на гърби. Тука. Тука на гърба ще го слагат. Виждате ли? Тука на гърби. На гърба ще ми слага този двигател. Чакай, аз пак да си поиграя докато зареди. Пари за Джак Спарал. Чакай, аз кой ще получа Джак Спарал? Та тъпа бучулка. Тъпи неща. Добре, последна игра на... Чакай, не. Арената. На Skybox 100 дена или кота там малко свършваме. Аз си пореда то докато почне. Ти както винаги не става, вижте! Напишете в коментарите как да го наредя то са клуб. Вижте ги ста. Така, има 28%. Чакаме. Чакай, доста стана. Айде да зареди 5 минути ще играя на него и край. Още 5 минути.
Tanky! Oh, no! That is go! You're chicky patch. Аре, започвам малко. Добре, аре малко. Теско прат, теско курус. Трябва да чупа тоска маняк. Да си правя работи. Добре, печки, мечки, не ме интересува. Какъв е този? 3 ключа за някакво нещо. Добре, този кой иска да го сваря, за да ме изяде? Той ли иска? Той се чудя. Той иска явно. Той я иска. Знам, не са тъ. Чао. Аре бе, махай го то портал. Или коте той нещо си. Дракона. Доста грозен. Оръжие. Получаваме материали. Чакай, отварям. Тичай! О! Не! Трябва да стигнем до един остров и проключвам. Дай всичко. Не, моля ти са. Не. Махай се от мене. Не! Какво става, хора? На третото умиране свършвам. Подарък. Жаба. Моля та жабке, бъди мила. Вълк. Жабата. О, дай. Убирай. Свиня, моля ти са. Аз да взимам и да правя път и да тръгвам. Целей. Така до тука. Така, скок! Скафа, кларе! Ами добре, хора, оставете лайк, сабскрайбнете за видеото, пишете какъвто коментар искате да е як. Ако ви е скефило видеото, напишете в коментари яко ли е, лайкнете го, абонирайте се, какво се сечете. Довиждане, хора! Довиждане от мен!